Здравейте! Честита нова 2026 година! През изминалата 2025 година имахме повече събития от първата година на игрите за откриване на сродна душа, повече двойки и повече градове, които посетихме. Освен в обичайните от първата година 6 най-големи български града, София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Стара Загора, бяхме също така и в Ямбол, Велико Търново и Несебър. Посетихме и още един фестивал, освен Събуди се, бяхме на Беглика и сме много доволни от това, което свършихме през 2025 година, защото се създадоха много красиви двойки, имаше много приятни изживявания по време на срещите, които организирахме. Какво да очаквате през тази година? Още повече забавления, още повече събития. Надяваме се отново да се видим и на фестивалите и продължаваме по план. Следващото ни събитие в края на януари ще бъде в Бургас, а през февруари ни очаквайте в Стара Загора и в Пловдив. За да ни помогнете да направим програмата до края на годината, имаме в нашата страница Lingua More общуване с любов в Facebook въпросник, общия въпросник, който ни помага да подредим градовете, които предстои да посетим. Ако искате да се запишете за тези събития, пак в страницата ни ще откриете начин да го направите. Миналата година имахме и още един вид събития, игри за откриване на нови приятели. За него също има общ въпросник в страницата, така че за да предвидим и тези събития за тази година, ще се радваме всеки, който има интерес към този вид събития, да попълни този въпросник. Очаквайте скоро видео, което ще е специално за новата ни идея с игрите за откриване на нови приятели. Тази година вече започнахме с една от изненадите, само за хората, които вече са участвали в игрите. Очаквайте и още нови изненади през цялата година. До скоро! Всичко хубаво!